И здравейте на всички, аз съм Единс99 и днес ще играем Clash of Clans. Както виждате, какъв съм голям бот. Къде... Ей, барбериани, кажете здрасти на видеото. Аре, дигнете си мечовете. Аре, ако не искам. Сега барберианите ще ме следват. Айде, идвайте тук. Моля ви, оставете коментар, ако знаете какво е това. Много е странно. Мисля, от някаква война. Не мога да натискам по някъде. Няма да дам 4 диаманта, да не съм луд. Сега ще атакуваме някой с 20 барбериани и 10 арчера май бях. Май са 10, не знам точно. Ще търсим някой с поне 2000 голд. Не трябва да спрях на голд, че нямаме голд. Аре, само някакви бати ми живат. Его. Така. Не знам дали ще успея да го отръпя. Само 12 барбериани и 8 арчери. Не знах, че имам толкова слабо. То ще сложа тук барбериани. Да взимам голда. Тук да сложа арчери. Да влизат и да вземат и голд и да отцепят това. Оръжието. Аре бе, барбериани! Бийте оръжието! Копаци! Що биете Том Хала, бе? Някакви умните хора. Не успях да направя нищо, сега ще ме убият. Ще загуба 3 купи, ако не взема звезда. И сега имам само 5% звезда. И, уважаеми зрители, видяхте какъв съм слабак, 0 елексир и само 493 голд. Очаквах, че ще направя нещо хубаво, ама не. Това е провал. Само деци. Какво? Какви са те, бе? Значи бъгнатата игра. Моля, оставете коментар, ако знаете какво точно става. Видяхте, че току-що изхъбих всички барбериани и арчери и не направих нищо, а пък сега какви са тя. Това ще са ми изпълнили. Аха. Вече ми е ясно. Вземам 2 великана. И колко барбериани имаме? Много малко. Трябваше да изчакам. Да, направих най-големия провал. Не мога ли да дам някой диамант? Трябва да чакам. Не ми се чака, затова ще атакувам. Гоблените, те са слабе. И много лесно ще ги побъркам. Само че лошото тук е, че се е сложил навсякъде ограда и чака към моя оръжието, освен ако пусна арчерите, ама те са много малко. Това нямам голям шанс да ще. И затова няма да пробвам. Ох май гад. Сега само деца за барбериана. Няма нищо, ще пусна още. Дай бързо ще стане. 20 секунди.
Искам Baby Dragon. Това е някакъв нов. И чух, че копая подземията и отива до оръжията и ги бие. Мисля, че беше нещо такова. Така, дай да такова някакво. Никакъв случай. Никакъв случай. Той е много слаб. Той има много малко голд. Няма ли някой с повече голд? Уважаеми зрители, забелязахте ли, че този пак се е сложил така оградата? Аз мога да пусна тук направо това. Великаните и барберианите, да му щупа Арчер Тауъра, после да щупа тези пъти. Аз сама съм защото слаб. Тоест има много малко. Аре бе, всички с много малко голд. Дайте поне с 3000 голд. Не. Няма нито един човек с голд квест. Такива бе. Бачи хората нямат никакъв голд. Аз тук беше търсила да беше накрая 4000 голд. И сега ще станам беден. Гати този тята. Не, дай, то ще го атакувам. Не ще направя нещо. Не, няма да го атакувам. Хора! Не знам какви хора да атакувам. Той може да се пробвам. Ако атакувам от тук... Хора, мисля, че накрая няма да атакувам. То ще ми свърши голда, докато намеря някакъв хубав. Само някакви с хипър малко голд. Гати тъп. Аха! Ето такъв приятел ми дойде, който лесно ще мога да бия. Има бая голд. Не забелязах, че там също има уредие, но това не ме пречи. Даже никак, защото не стига до тук. Сега великаните за едно да тръгнат да чупат този голд хубав красив тук. А не да отидат да трушат това нещо. Мога да си представя. Не, ще отидат да трушат. Мисля, че тук пак ще стане пълен провал. Кой ли ще победи? Разбира се, че тъпото уредие. И сега съм направо. Съм изхвърлил толкова еликсир, за да няма нищо. Станаха само пак тъпи арчера, които нямат никакъв шанс. Най-много да скупат Том Хала и да получи някакви звезди. И един барберен. Ей тук. Ако му видите меча и каската. Ох, каската, това яхтия. Ето не ще скупат това. Том Хала да взема една звезда. Ама два барберен, един барберен и два арчера. Нямам шанс. Най-много да взема това еликсир. Не ще успея да се запълня еликсир.
ето купицехме, за няма нищо, 560 злато, абе демек направихме пълен проф. Нещо да апгрейднем, няма какво. И хора, първо преди да спра видеото ще ви кажа нещо, че няма да снимам много на Clash of Clans, защото както виждате много бавно се развиват нещата и първо съм с такава ограда дървена, трябва да се я правя каменна, трябва да се развиваме по-бързичко, ама развиването става много бавно. Ние още не сме си закрили цялата база с ограда и аз търся злато, за да мога да се апгрейд на Томхала, да стане Томхал левел 3. Мога да дам 5 диаманта и ще го направя. И сега ми се апгрейдва Томхала. Добре, чао хора.